It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Баш Пустиняк. Баш Пустиняк е силен лагер с алкохолно съдържание 7%. Цветът на бирата е ярък, кехлебарен, напомнящ на старо злато. Светлият малц, използван при производството на бирата, се усеща изцяло, подплатен с горчив хмел и силни плодови ароматни акценти, идващи от американският хмел Еколанут. Бирата е създадена по класическа технология, бавно отлежала за дълъг период от време в отворени ферментационни каци, естествено газирана в процеса на ферментацията. При консумацията на този силен лагер всеки намира нови страни на характера си.